Днес ще си говорим за това как получавам всичко, което искам. Днес се включвам с едно малко по-различно видео. Знам, че не е влог, но реших малко да разнообразя съдържанието в канала си, като днес ще говорим на една от любимите ми теми, а именно манифестване, манифестиране, всеки си го нарича по различен начин. Общо взето, идеята да привличаш всичко, което искаш. Дори съм си подготвила ресърч и сценарии за вас, така че взимайте тетрадките и започвайте да пишете. Манифестването е идеята, че ако вярваш в едно нещо достатъчно силно, то ще стане реалност. То върви ръка за ръка с закона на привличането, който гласи, че енергията ни и мислите ни привличат съответните събития, хора и случки. Знам, че за някои хора може да звучи налудничево, но наистина това е нещо, което не ви коства нищо. Резултатите на много хора са на лице, а като се замислим, единственото нещо, което се изисква от нас, е да мислим позитивно. Макар самото манифестване като практика да е в разрез с много вярвания, науката всъщност доказва, че самата позитивна мисъл има доста по-силна честота и дори да го наречем тегло. Позитивната мисъл, позитивното говорене, позитивната настройка освобождава серотонин, които подобряват концентрацията ни, креативността и това обяснява защо ние изпитваме това гаделичкащо чувство на задоволство, когато всъщност се замислим за това, което искаме, за мечтите ни, за нещата, които дори притежаваме. Просто щастливата позитивна мисъл, всички знаем, че се усеща по различен начин от негативната. Това влияе пряко и на мотивацията ни, а когато сме мотивирани, ние автоматично сме много по-склонни към това да постигаме целите си и да се трудим за тях. Негативните мисли активират амигдалата, което е центъра на страха, което естествено се досещате, че няма как да е добре за хората. Това потиска мотивацията у нас чрез страх и стрес и мозъка автоматично започва да вижда по-малко възможности пред себе си. Така че дори да не сте съгласни с самата практика манифестиране, всички дружно можем да се съгласим, че позитивното мислене всъщност не вреди на никой, даже е полезно и си заслужава да му дадете шанс. Мога още много да говоря за цялото понятие като наука, да дам доказателства, да развиваме тези, но нека всъщност преминем към това, заради което сме тук, а именно моя опит. Какво съм забелязала през годините, как го правя, какво работи за мен, няколко съвети, които мога да ви дам, придружени с резултати. От много мъничка имам много богат вътрешен свят и голяма част от деня си аз прекарвам в мислите си. Просто сякаш влизам в някакъв блан, мечтая, мисля си, представям си. Това е нещо, с което аз бягам от ежедневието, бягам от проблемите си, бягам дори от собствените си по-негативни мисли. От детството ми до днес съм мечтател и това е едно нещо, което не се е променило. Да речем, че ще поставим манифестването като навик. Същия навик, който си поставяме като с това да ставаме рано, да четем по 10 страници минимум на ден, да ходим по 10 000 крачки. Навик като навик. Поставете си за цел днес просто да поблеете за 10 минути, без съмнения, без излишни мисли. Просто позволете на мозъка си да визуализира и да си мисли за нещата, които най-дълбоко в себе си желае. Отделете няколко дни на подсъзнанието си просто да привикне към този навик и да се научи да му се отдава, защото след това вече ще идва натурално. Сега, след като вече сме си поставили този скромен и невреден за никого навик, нека започнем и с някои малко по-строги правила. Правило номер 1 е: трябва точно да знаеш какво искаш. Колкото сме по-конкретни, толкова по-бързо и специфично се случват нещата. Не казвайте искам да съм богат или искам къща. Обяснете супер детайлно как ще изглежда тази къща. Колко е голяма, как е обзаведена, как се чувствате вътре в нея, колко стаи искате да има, каква кола е паркирана отпред, след това влезте в детайли на колата, каква искате да е тя, коя година, какъв цвят, какъв модел. Абсолютно всичко до последния детайл, дори да ви отнеме малко повече време да загубите самия образ, когато мозъка ви свикне с него. Автоматично, когато се говори за мечта на кола или за мечта на къща, мозъка ви така ще ви набива на очите образа, който вие сте изградили супер подробно. Едно от любимите ми изказвания за това е, че Вселената няма бюджет, така че развихрете се с желанията си, просто изразете това, което искате, тя ще си намери начин да ви го даде. Сега ще ви дам и пример. Преди 3 години с приятеля ми, който вече ми е мъж, бяхме в... Можете да си представите каква ситуация. Млади хора, не можехме да си намериме сферата, не можехме да си намериме мястото. Карахме колата на дядо ми, която е една стара Шкода, която да чукна на дърво. Изнесла ни е супер много години и на работа, и почивки, и какво ли не с нея сме преживели. Винаги съм била супер благодарна за това, че дядо ми е оставил, лишил е себе си от някакво нещо, вършила ми е работа. Разбира се, само че дълбоко в себе си, млад човек съм. Разбира се, че съм искала някаква друга кола, въпреки че на този етап от живота си аз съм знаела, че нито ще е най-удачното да имам някаква по-нова кола и да се изхвърля толкова много за нея, нито съм знаела как ще се докарам до положение, в което ще имам пари за нова кола.
Макар мечтите си знаех, че едва ли от Шкодата 97 година веднага ще скоча на някое лъскаво Ауди, но отново, не пречи аз да сложа тази мисъл в големия план, за в бъдеще и просто да работя върху нея или да чакам. Макар да бях супер благодарна, чувството на зависимост лично мен много ме задушава. Винаги съм искала бял джип. Аз съм страшна фенка на Ауди или на Мерцедес, казвала съм си, че друга кола почти не искам да карам. Представях си с цветен салон, по принцип се чудех между червен или кафяв, но винаги съм си я представила така. И един супер специфичен детайл си представях за бъдещата ми кола, че самата и мултимедия от тези, които са, не знам как да ви го обясня, не вградена в таблото, ами от тези, където стърчат. На Audi специфичната навигация ще ви покажа как изглежда тук, за да схванете за какво говоря. Това беше наистина един детайл, който супер така си го набивах в главата и не знам защо толкова държах на него. Както в игрите, представям си го от first person, както се гледам в момента, гледам си ръцете, не се гледам отстрани. Не знам защо, просто винаги, когато визуализирам нещо свързано с нещо, което искам, си се представям от моята сегашна позиция. Представях си всичко до последното, дори чувство, супер детайлно. Изобщо тогава не съм имала и половината възможности за подобна кола. Дори когато започнах да работя, да изкарвам някакви пари, аз и знаех, че просто не размишлявам по този начин, че в момента да отделя толкова голяма сума за кола. Например, бих я вложила в някаква инвестиция или в нещо друго. Да, между Шкодата и тази кола успях да сменя няколко по средата, но всичките, да, били са ми комфортни, били са хубави, но не са били тази кола. В момента имам точно тази кола. По супер странни обстоятелства тя се озовава в ръцете ми. Изобщо не съм си представила, че обстоятелствата ще се текат по този начин, че аз в момента ще шофирам тази кола. Винаги нещата, които ми се случват, обстоятелствата, за да ме поставят в тази ситуация, са супер странни. Не са, например, събрах пари, купих си го, ами някаква супер заобиколна история, която накрая просто като се отдръпна и погледна цялата картинка и съм някакво make sense. Вселената ще ви дава нещата не винаги по най-очевидния начин и понякога сами ще се изумявате какви странни начини си намира, за да задоволи желанията ви. Друго нещо, което супер специфично съм манифестирала е, освен целия ми живот в момента, от малка съм знаела, че на 23 ще се оженя, до 26 ще имам поне едно дете. Знаела съм каква връзка искам, знаела съм как ще изглежда мъжа ми. От малка аз мечтая за къдрав мъж. Буквално това е било единственото ми изискване. В принцип аз харесвам по-едри мъже и къдрав. Не знам защо това ми е била такава фикс идея. Искам къдрав мъж. Супер специфично си бях набила в главата. Това по принцип мъжа на мечтите ми носеше очила и нали беше къдрав. Мъжа ми носи очила от време на време, затова даваме бонус точки и на това. Но просто някакви такива супер малки неща, които преди си виках, нали, някакво съвпадение, но не може животът ти да е една редица от съвпадения. Много отдавна също се бях зарекла и че мъжа ми искам да е моята зодия. Не знам защо си го бях набила в главата, бях тинейджърка, бях разочарована от поредното момче. И помня, че се зарекох, че не искам никога повече да ми се налага да се съобразявам с толкова различен човек. Особено ако аз ще си обричам живота на това да съм с него завинаги, си казах, искам половинката ми да прилича на мен. Искам да сме сходни, за да може да се разбираме. И си казах, че искам мъжа ми да е Козирог. Николай е роден 5 дни преди мен. 2 години и 5 дни. Така че Вселената ще се кикоти, ще ни подхвърля някакви такива малки знаци, че е там. Така че дори това да звучи като нещо супер незначително и съвпадение, аз лично не го приемам така. И може би това ме доближава до шизофрениците, но това е моят начин да се справям. Правило номер 2 е да почувстваш и да усетиш желанието си. Не само да го кажеш, не само да го запишеш, не само да си го представиш, ами да го почувстваш. Когато затвориш очи, влезеш в този блян, да усетиш мисълта си с всичките ти сетива. Точно както ви описах с колата, представила съм си как ще се чувствам с нея, даже знаех каква песен ще си пусна първо, когато седна в нея и си го изпълних. Представях си какви дрехи ще нося предимно, когато се качвам в нея, на какви събития, на какви места ще ме откарва тази кола. И когато си мислех по този начин, като цяло за всяка една мечта, когато си мисля за мечтите си, усещам тая тръпка в стомаха, която
Хем е малко неприятна, защото е тръпката на непознатото, хем е еуфория, която те изпълва като задоволство. В представите си изпитвах онова чувство, като сякаш вече съм си избъднала мечтата. Моя успях момент. Ето така се чувствам, само като си представям за това, което искам. Чувствайте го, сякаш ви се случва сега, сякаш е реално, сякаш в сегашно време всичко се усеща. Абсорбирайте на макс всеки един детайл от вашата мисъл. Много наблягам на това. Точка 3, може би отново ще се върна на частта с това да си го направите като навик, но отделете си 5 минути, 10 минути, 15 минути, онова състояние на тялото точно преди да заспите, приспивайте се с някакви позитивни мисли за вашето бъдеще, приспивайте се с образи на желанията ви. Представете си дори колко хубав ден ще бъде утре. Дори от какво се нуждаете да ви се случи на сутринта, за да ви тръгне деня на хубаво. И когато ви казвам, че трябва да привличате и да мислите за мечтите си, не винаги визирам коли, не винаги визирам къщи и материални неща. Целта ти е достатъчно важна, дори да е това утре да се събудиш в един по-добър ден. Те са най-важните в случая и ако имате тази сила на мисълта, фокусирайте се върху тях. Точно тези усещания, комфорта и мира, който ние имаме и трябва да съхраняваме в себе си, са факторите, които градят цялостната ни реалност. Много е важно и да мислите за тези неща в състояние на абсолютен покой. Бъдете спокойни, бъдете в среда, която ви харесва, бъдете отпуснати. Просто бъдете в добро състояние на тялото и на духа, когато си мислите за вашите цели. Не бива да сте под напрежение, не бива изобщо да позволявате на някакви негативни мисли да се прокраднат. Изберете време, в което сте спокойни, пиете си кафето и това ви носи удоволствие, или тичате навън и това ви носи удоволствие. Момент, в който сте зареден, спокоен, мозъкът ви е отпочинал, защото когато сте спокойни, абсолютно всичко, което се случва около вас, вие го абсорбирате по тотално различен начин, съответно много по-добър. Правило номер 4 е: бъдете благодарни. Може би едно от най-важните правила. Като цяло за живота, без значение в какво вярваш. Винаги за всяко едно нещо. Напълно можете да си го съчетаете с навика за визуализирането. Аз много обичам сутрин, вечер, пак да казвам, когато съм в покой, да изброявам неща, за които съм благодарна като цяло в живота ми, неща, които са се случили днес, неща, които са ми се разминали дори. Можете да си го съчетаете в навика с писането на дневници или водене на някакви бележки. Направете си го като навик в ежедневието ви и винаги отделяйте време да благодарите. Забелязвам все по-често как хората по улиците дори не казват мерси, благодаря за най-малкото нещо, а наистина дори най-малките неща си заслужават. Благодарете, че някой ви е направил път на опашката, че някой ви е задържал вратата, че някой ви е пуснал да минете с колата. Това е дума, която сама по себе си носи такава сила. И освен, че като човешки същества ни кара да се чувстваме по-добре и по-значими и по-видяни, изпраща и сигнали на места, на които трябва да изпраща. Изключително красива дума е, заредена с страшно много енергия. Особено когато е обвързана с искреното чувство на благодарност, да усетиш, че наистина си имал нужда от това нещо, случило се и ти си благодарен за него. Особено когато е обвързана с усещане. Имам чувство, че тази дума ти отваря страшно много възможности, страшно много врати и е нещо, на което аз много държа и много се дразня, когато не го виждам у хората. Така че използвайте я по-често към вас самите, към неща, които вече имате, към неща, които искате да имате, към близките ви, към непознатите хора навън. Бъдете благодарни за малките и за големите неща. За това, че сте се събудили днес, за това, че днес ходите. Може да звучи клиширано. Може, но не ме интересува. Предпочитам да звуча нелепо, отколкото да живея в свят, който си вее без такива чувства. Следващото правило е за хората, които смятат, че манифестирането не може да се съчетава с други вярвания, например религия. За мен манифестването е просто вяра. Вярата е навсякъде около нас, вярата е в науката, защото трябва да вярваш в дадена теория, за да я докажеш. Вяра има в религията, вяра има и тук. Тя е навсякъде около нас. Трябва да вярваме в себе си, във възможностите си. Аз я представям като една разменна монета, като някаква универсална валута. Да речем, че тя е като долара. Има я навсякъде, всеки търгува с нея, а вие просто трябва да знаете нейната цена, колко струва и как да я използвате. Така че аз не харесвам твърдението, че манифестването е антирелигиозно, че е антинаука, че е антилогика. Напротив, манифестването е просто вяра. Така че ако ще ви помогне, не го наричайте по определен начин, наричайте го просто вяра. Не го наричайте закон на привличане, не го наричайте манифестване, просто вярвайте в себе си и във вашите възможности.
Не е нужно да се изповядват някакви неща и да са на всяка цена. Аз не подкрепям фанатизма в никаква форма. И по принцип съм много любознателен човек, който когато си хареса нещо и нещо му е интересно, аз обичам да го разглеждам от всичките му аспекти, от всичките му възможни гледни точки, да слушам всякакви теории, да размишлявам над тях. Като цяло и в живота съм такава, обичам да съм обективна и обичам да гледам научната, фантастичната, религиозната, нереалната гледна точка на всяка една тема. И съм изчела достатъчно книги, статии, изгледала съм много филми и видеа на тази тема и мога да ви кажа, че аз без никакво притеснение заключвам всичките си манифествания с молитва. Всеки разбира нещата по негов си начин. Намерете си някаква златна среда, където този навик няма да е в разрез с останалите ви разбирания. Например, целите, мечтите, материалните неща ги насочвайте към нещото наречено Вселена. Здравето, любовта, благоденствието го насочвайте, например, към Бог. Всеки с неговите си вярвания. Пак казвам, обединяващата сила на всички тези понятия е вяра. Всички тези разбирания могат да съществуват според мен ръка за ръка, без да влизат в разрез, без едното да изключва другото. Така че дори най-големите неверници не могат да отрекат факта, че вярват в това, че те в момента са тук, пипат се, виждат се, така че вяра има във всеки и навсякъде. Следващото правило е да се научите да филтрирате негативните си мисли и те да не тровят позитивните. Ето как действам аз, когато съм изправена пред каквато и да е ситуация. Чувствам се глупаво и безотговорно дори ако се озова в някаква ситуация и не помисля за всичките изходи, за всичките възможни сценарии, в които може да тръгне тази ситуация, без значение колко лоши са те. Така че аз започвам първо там, чисто човешки и чисто от отговорност, да помисля за най-лошия възможен изход и развой на едно събитие. Супер набързо ги премислям. Какво може да стане, какво може да се обърка, всичко. Нахвърлям абсолютно целия възможен негативизъм в самото начало и наведнъж. Успокоявам се някакво, да, премислила съм за всички варианти, разгледала съм всички ситуации, подготвена съм един вид, съдбата обича подготвените, понесла съм отговорност, знам, че съм ги изброила и че съм наясно с тях и просто ги изхвърлям. И след това идва един от любимите ми цитати, които така се отнася като цяло за мечтите, за манифестването. Всъщност е така една крилата запазена фраза на ютубърката Амбър Шоу. Може би тя е един от хората, които вече, не знам, може би повече от 6-7 години я гледам, специално на тази тема. И думите са What if it doesn't come true, but oh, what if it does? Не трябва да мислим какво ще стане ако не се случи, а трябва да мислим за това какво ще стане ако се случи. Какво ще стане ако мечтата ми се сбъдне? Камерата ми умря, но нека започнем от там, докъдето сме стигнали. След като вече сме били отговорни възрастни, прегледали сме всички рискови обрати на ситуацията, е време да започнем да мислим за всички начини, по които можем да постигнем целта си. Да разгледаме всички красиви обрати, всички страхотни позитивни изходи, които нашата мечта, ситуацията, в която се намираме, може да поемат. Ето тогава вече се фокусирам върху позитивните неща и винаги мисля с такава настройка, че аз няма как да изгубя в ситуацията. Дори нещата да не се получат по начина, по който съм си ги представила или по начина, по който съм мислила, че ще станат, аз съм извлекла някакъв урок. И това е напълно достатъчно. Размишлявам към абсолютно всяко едно нещо в живота ми по този начин. Никога не губя, без значение какъв развой на събитията. Има една ситуация, аз никога не губя. Ще съм спечелила урок, най-малкото ще съм спечелила някакъв опит. За мен съдбата сама филтрира нещата, които не са за теб и може би трябва да сме благодарни, че нещо, което толкова силно сме искали, не се е получило по този начин. Може би е приготвено нещо много по-добро за нас, нещо, от което много повече имаме нужда, така че не приемам загубите си с падане духом, с разочарование, напротив, още повече се мотивирам и по този начин аз почти никога не се разочаровам. Това върви ръка за ръка с това, че си позволявам много лимитирано време, ако падам духом, да съм долу. Прекарала съм много дни от живота си в това да не се чувствам добре, в това да се обвинявам, да се самоунищожавам дори и когато падна духом, буквално си давам няколко дни да го изживея, защото ние сме човешки същества.
Съответно, организма ми е нормално да реагира на някаква емоция, на някакво преживяване. Давам му няколко дни да се съвземе и гледам да не се увличам в това усещане, защото много бързо ще се адаптирам и то ще стане начина ми на живот. Така че дори да падна духом, не си давам много време. Пак ще наблегна на това, но вяра. Вяра, надежда и постоянство към самите себе си, към собствените ви намерения, към начина, по който възприемате всичко, подхода ви. Всичко това е една голяма верига, която гради вашата реалност. Бъдете по-мили към себе си, не се отказвайте, дайте си време, проявете търпение. Трябва да полагате много усилия върху вътрешния си свят, много вътрешна работа и трябва да знаете, че колкото и близки да имате, колкото и сте обичани, на края на деня оставаме сами с мислите си. Нашия ум и нашето тяло са единствения сигурен дом, който ние имаме, така че трябва да го направим едно добро място. Когато останем насаме с всичките си емоции, всички мисли, ние трябва да се чувстваме добре в тях. Всичко зависи от вас. Абсолютно вярвам в това, че ние можем да оформим нашата реалност и всичките ви действия, мечти, мисли, всичко е в нашия контрол и трябва много добре да се научим как да взимаме контрол, как да взимаме превес на тези неща, за да ги накараме да работят в наша полза. Станете най-големия фен на себе си и изобщо не визирам визуално. Самочувствието не винаги трябва да е свързано с начина, по който изглеждате. Напротив, харесвайте човека, който сте, харесвайте принципите си, харесвайте поведението си. За мен човек расте всеки ден и трябва да се стремим към най-доброто. Затова бъдете търпеливи в това, просто да станете най-горди от себе си. Умът ни трябва да бъде едно приветливо място, в което на нас да ни е приятно да прекарваме време. Знам какво е да живееш в разхвърлена къща, в която не ти се прибира. И тук не визирам дома ми, а напротив, визирам собствените си мисли, с които съм живяла много години наред. Било ме страх да оставам сама със себе си. Животът ми не се е усещал приятен. Имала съм всичко, роднините ми са били до мен, живота ми е бил добър, но просто не съм се усещала добре и пълноценна за себе си. Затова знам колко е хубаво, когато подредиш тези мисли, подредиш тази къща, изхвърлиш всички ненужни вещи, просто теглото пада. Следващото нещо, на което искам да наблегне е това, че сме си изградили навика на манифестиране, че вярваме в това нещо и изобщо не значи и това. Искам много хубаво да го подчертая, защото много хора бъркат понятията. Изобщо не значи, че не трябва да се трудим и да си изкъсваме задниците от работа и усилия. Напротив, мига, в който поставите една цел на въображението си, в мислите си, веднага след това вие трябва да се захванете. Действието остава във вашите ръце. Доверете се на Вселената. Знайте, че тя ще ви потикне и ще оттъпва пътеката, по която вървите постоянно, за да можете да сте в един синхрон с нея и заедно да вървите към целта. Както ви казах по-рано, тя ще ви бута в ситуации, в които изобщо не сте си представили, че ще се озовете. Не бездействайте. Напълно можете да подавате, да речем, CV-та за мечтаната ви работа, да търсите обяви за нея, да си търсите контакти, които да ви свържат с нея. Вселената може да каже, че ще се блъснете в кафето с шефа на тази компания и за благодарност, че ви е изгорил, примерно ще ви наеме на работа. Не се знае. Вселената спретва и ви поставя в най-абсурдните ситуации на това. Изобщо не значи, че вие не трябва също да й помагате. Но както ви казах, понякога като се отдръпна на голямата картина и просто ми става смешно как само и само да стигна до целта си, по супер странни начини съм се озовала в тази ситуация и съм някакво... Чувствам се гледана и следена. Трябва да й се доверите, но знайте, че тя няма да ви измъкне от леглото, няма да свърши работата вместо вас. Така че налягайте си парцалите, изградете си някаква хармония с енергии, вселени и така нататък. Въоръжете се с зверско търпение, много труд и не си мислете, че мига, в който сложите снимката на Vision Board, мечтата ви ще стане реалност. Напротив. И не ми харесват хората, които смятат, че нали, като манифестваш си някакъв готованец и чакаш всичко на готово и си някакъв нали, празноглав фантазиор. Не, напротив, аз вярвам, че просто когато изчистим това, което искаме, то е ясно, имаме ясно поставена цел, просто, както казах, нещата ще се случват много по-хармонично, много по-бързо, много по-изчистено. Една ясно поставена и силно желана мечта няма да навреди на никого така или иначе. Аз като един работохолик, сама по себе си мога да ви кажа, че за всяка една снимка през годините, която съм слагала на Vision Board си, или мисъл, която съм имала, или мечта, която съм написала, и заедно с сладките случайности, много труд, съвпадения и така нататък, аз съм се озовала където съм. И където трябва да съм, и където винаги съм искала да съм. Следващата точка е любимото ми нещо, защото съм креативен човек и то е
Vision Board. Това е един от любимите ми методи за манифестиране, точно защото съм по крафти нещата, обичам да изработвам някакви неща. За мен чисто е много разтоварващо и приятно всяка година. Това просто е още един вариант на визуализацията. Аз много се разтоварвам в Pinterest, той е най-големия ми помощник, що се касае до всякакви такива Vision Board и други като цяло крафти проекти. Аз обичам и всичко да ми е много подредено. Това вече си от моето окъра, но обичам всичко да ми е супер подредено и си слагам всичко по папки, така че си имам папка за всяка една година, в която съм си правила Vision Board. Аз процедирам така. Първо, разбира се, знам вече в акъла ми какво искам, какво си представям. След това си правя един списък, да си видя така хубаво подредено с 2, 3, 5 думи какво искам да ми се случи. И вече след това търся картинки в Pinterest, които си запазвам. Имам си папка тук, на таблета ми, на телефона ми и вече ги принтирам и ги правя на такъв колаж, който видяхте. Когато имам свободно време, примерно си ги подреждам или в Word, или в някаква презентация. Много обичам да си ги слагам и като тапет, например, на лаптопа, на таблета. Просто постоянно тези картинки да ви се набиват на очи. Когато избирам картинките за Vision Board си, по-скоро ги усещам. Не ги харесвам толкова визуално и естетически, колкото ги усещам. Например, като сложа две снимки една до друга, да, едната знам, че е по-красива и че е по-естетична, но другата, например, ми говори лично. В смисъл, другата на 100% я свързвам с мечтата ми. На 100% си се представям аз в тази картинка, в тази снимка, в тази ситуация, така че аз избирам тези, които чисто подсъзнателно така повече си усещам, отколкото да ги избирам с очите си. Всички Vision Board от предишните години си ги пазя и просто много обичам така да си ги гледам дори след много години. Просто е като едно потупване по рамото, че сме искали всичко това и сме го постигнали. Така че Vision Board-ите, освен че са много ефикасни, мога да кажа, че са и един абсолютен паметник на целия ви прогрес и мечти през годините. Мога тук да ви сложа някъде снимки, които съм си запазвала във Vision Board-а ми и снимки, които несъзнателно съм си направила. И ситуации, в които съм се оказвала просто някакви доказателства, защото за сега просто ви говоря някакви празни приказки за вас. Не съм показала нищо черно на бяло, така че следващите кадри ще ви сложа така. Някои доказателства, че съм certified мечтател. През годините мога да се така, годежа ми е едно към едно, казах ви, мъжа ми вече е едно към едно, колата, искала съм абсолютно същото куче, което имаме сега за щастие. Всички тези малки неща и знам, че тепърва още много ми предстоят. За финал искам отново да кажа, че манифестването не е едно щракане с пръсти, след което просто да получиме исканото нещо в ръцете си. Манифестването за мен, освен че е един ритуал, е много себеопознаващ процес. Един процес, който ми е помогнал да се осъзная първо чисто душевно, второ да изградим много по-ясно нещата, които искам да постигна в живота си, нещата, които искам да бъда, човека, който искам да бъда. Уравновесяваме по начин, по който не мога да обясня. Просто едно спокойствие и баланс, който не мога да кажа точно на какво се дължи. Но колкото повече време отделям на мечтите и на целите си, толкова по-добре се чувствам за себе си и това е единственото нещо, което има значение. Аз да се чувствам добре в кожата си, да съм спокойна и да гледам в правилната посока. Много често ви го казвам, може би вече ставам досадна и не само в това видео, ами като цяло. Наистина, преди години, даже преди година бях изключително сприхав, нервен човек, който не е намирал мира в себе си. Знам колко е тежко, колко е неприятно да не си в баланс и в мир със себе си. Физически се чувствах изтощена, психически, пречило ми е на отношенията ми с хората, пречило ми е на възприятието за целия заобикалящ ме свят. Не съм харесвала себе си. И визуално, и вътрешно, и всякак. Но наистина това е един малък навик, който много допринася. Разбира се, съответно с много други мои навици и с поведението ми, с някакви такива други промени, но просто много допринася за това. Аз да се чувствам и да съм по-добър човек, сама за себе си. За мен човек е голям, колкото са мечтите му, много вярвам в това. И те, освен че са мерило за успеха и за борбеността на един човек, те могат и да ти кажат всичко, което ти е нужно да знаеш за този, който седи срещу теб. Аз съм страшен мечтател и съм се научила да не подценявам нито едно желание на нито един човек. Без значение колко незначително може да ви се струва, без значение колко малко или голямо, или абсурдно, или нещо, което изобщо вие не разбирате, няма значение.
щом един организъм, една душа се нуждае от това нещо и го иска, значи то е достатъчно смислено да съществува, да му се вдъхне вяра, да се преследва и смятам, че едни на други като хора, аз много мразя да си трошим мерака взаимно, винаги нахъсвам хората. Винаги. Себе си, близките ми, щом искаш нещо гонил, без значение колко абсурдно ти се струва, без значение как звучи, знаейки колко труд и усилия коства всяко едно желание, за да то да стане реалност, на мен, аз никога не бих подценила труда на друг човек. Пак ви казвам, без значение дали ще разбера искането му или не. Трябва да уважаваме всяка една мечта и всеки един труд зад нея. За мен мечтите ми са моето гориво, моята сила да продължавам напред. Ще се повторя, дори целта ви да е днес деня да е по-хубав от предния. Това е напълно достатъчно вие да вярвате в това нещо и да си го гоните. Това е нещо, на което много държа, нещо, на което ще уча и децата си, нещо, което проповядвам и всичките ми близки. Така съм възпитана, така смятам да възпитам и моите деца. Да сбъдваш мечтите си не значи да си на върха на света, значи да си най-горе в пирамидата на твоя свят и да си удовлетворен от това, което ти правиш. Така че отново ще кажа, че манифестването не е вещи, пари и коли. Вярвайте в себе си, подкрепяйте близките си, празнувайте всяка една малка крачка, всяка малка победа и се наслаждавайте на всеки един миг, който ви се отдава. Защото когато дойде мига, в който целите ви вече са се сбъднали, нещата вече са се случили, вие ще сте толкова погълнати от пътя, който сте изминали, че дори няма да осъзнаете, че се намирате по средата на мечтата ви. Така че бъдете благодарни, следвайте мечтите си, пристъпвайте смело към тях, обичайте се и бъдете верни на вашите идеали. За мен беше изключително приятно и лично да заснема такъв тип видео. Много искам да разнообразя съдържанието си, защото мисля, че има много теми, на които просто мога да изкажа мнението си, начините си за справяне с дадени неща и дори това да може да помогне на един човек или той да се припознае в това, което казвам, за мен ще е напълно достатъчно. Беше ми много приятно, надявам се да съм била полезна. Чао от мен за сега и ще се видим съвсем скоро.